Здравейте хора, днес ще играем Clash of Clans и това е шести или седми епизод, мисля, че имате хай от Еди. Така, значи днес ми излезна Gembox, с мисълта ми излезна преди много време, но нямах билдър. И сега ще ги почистим Gembox анализа накрая. И ще пуснем ето тази хубава Тесла да стане ето толкова хубава. 6 джема. Така, джем декорацията работи. Виждаме. Имате хай от Зерафинчо. След 4 дена ми става Air Defense. И вече Теслата ми става да направя на трето ниво. Арсвипъра на трето. И съм макстах 7. Като цяло, смисъл не е макстах 7, ами като дефенса не трябва да се занимаваме, ми стават само мините и оградките. И едната барака. Която мислям дали да пусна. Но не. Поне за сега. Не, всъщност след като стане Ар Дефенса, това е всъщност колко време се прави? 5 дена. След като стане Ар Дефенса ще пусна Арсвипъра и след като стане Арсвипър или Теслата готови, което ще е след доста време, 4 дена. Ще минат бързо. Така. Обираме джемчетата. И ако се чуете, ти нямаш люд за да пуснеш Теслата, ще имам. Извинете, че шмърквам, но съм леко болен. Така. Това ми е новата база. Имате хай от Фрутгер. Между другото, сега събирам за хогове второ ниво. И след като пусна хогове второ ниво, тази барака на тази още ми е безполезна. Вижте, макс. Само това трябва да го апгрейдна, но ще се съберат пари. За малко 100% за 10. Между миналия туар го спечелихме. Ето с проценти. Не с по-голям деструкшн. Така. Сега. За да пуснем тази Тесла, трябва ли от трежърито ми е пълно.
Оу. Колко добре ми дойде този лют. Така. Ще пусна Теслата. И лютът ще си отиде. Сега ще потърсим някой. Така. Няма нито един хубав. Този има супер много дарк. Но всъщност можеше и да се пробвам да го взема този дарк. Ако имах лятник спелки. Знаеш, когато фърна ще зарежем лятник спелки. Мисля този да го изфарма. За малко елексир. Което всъщност... Той... има сторич. Няма нищо в него. Вот, какво стана с... Невър. Невъзможно да ги е тухитнал. Да ги е ланхитнал аз пък. Тухитнал, той и тухитва, бе. Не, че е невъзможно. Така, пускам тук този. Тук тези. Пускаме тези. Така. Изпробвам да вземем процент. Да, обаче не остане нищо. Така. Това от фарма. И това ще е от епизода. Понеже нямам сега много време. Благодаря за гледането. Ако ви е харесал клипът, го харесайте. Ако ви хареса това, което аз правя, се абонирайте. И се надявам да ви хареса клипа. И до скоро.